Здравейте всички! Днес в този урок ще ви покажа как да конвертирате видеоклип в MP3 формат без никакви програми. Тази цел ще използваме един сайт. Ето го. Копирате линка, ще го има в допълнителната информация. Оставяте го тук. След което избирате си вашият видеоклип, в който искате да се извлече само песента. Например, избираме си Gangnam Style и искаме само клипът от песента. И защо не ни излиза? Ето. Така. Влизате в видеоклипът, който сте избрали. Копирате линка към клипът. Идвате ето тук. И ето тук в това празно бяло поле поставяте линка, който сте копирали от видеото. И след което тук не пипате нищо, а директно давате на конвектор до MP3. След което тук ще ви заради от 0 до 100%. След като тук покаже 100%, това означава, че вашето видео е готово и може да се свали в MP3 вариант. Става доста бързичко, което му е хубавото на този сайт. След което трябва да чакате мъничко. Така. Сега ще чакаме. И след което тук download. Натискате го. И тук OK. Това е чрез Mozilla Firefox. Ако с Google Chrome ще ви излезе ето тук. Което с Opera ще ви створи много прозорче, но това си е според вашия браузър. Аз съм с Mozilla и си ми харесва и ще ви излезе ето с това прозорче. И натискате OK. Така. Тук се сваля. Свали се. И после си го местите където искате. Ето например на десктопа. И ето. Надявам се го чувате. Това е песента, но както виждате в MP3 вариант, т.е. няма видеоклип, директно е песента. Надявам се ви е полезен. Оценявайте, коментирайте, споделяйте с приятели и ще се чуем в следващия урок. Чао!